И здравейте хора! Здравейте хора! Аз съм Максим БГ. И днес ще направим едно яко ПВП. И можете да дойдете там, аз ще напиша сървъра, където да отидете да си бием на ПВП малко. Охо, двама души срещу мене. Те ще ме начукат. Здравата. Добре, ари да започваме. Да дойдат само. Виж ти. О, фак. Фак, как? Човек, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Аз съм на водата. Сега да почукаме малко това. Ще удрят само мене. Само ако дойде с хозуито, виж какво става. What the fuck? Колко са проти? Колкото мене са пробе. Плиз, вече този да, Майка шиба. Старата грозна най-бана пандуката. Кучка, курва, перена, тръба, бана. Ау, ядоса се. Идвам на вар ПВП. Ям си тия ябълки. Идвам там и чукам. Ако няма колко да чукам, майка му ще бъде. Има ли фара аспект? Да, има. Стига само аз ли? Шамо, еба май! Без да псувам. Не мога, извинете. Ти мен ли събараш? Добре, вече готово. Да почукам малко. Давай. Това е екстремно ПВП вече. Охо, станах 3. Съм бен. Кото све? Да ми дойде здравата. Добре, че огъня ми пречи. Сигурно и на вас идва. Се чува. Чукам го здравата този. It's a beam, man. Само да имах такъв силен меч като този. Щяла да му майката. Здравата. Чакайте малко. 1 час. Трябва да почакам. Поне ще бия и... Каквото стане. И с брада мога да се вия, но... Упс. Защо се бъркам? Хари! Другия Хари има даймонд брони. What the fuck? Тия са двама срещу мене? Оси. Фондир. Хаки. Торч. Овчай. Free arrow. Торч. Костана къде съм? Да, на воде. И ари, това беше мене. Надявам се да ви харесало нашето ПВП. Моля ви, влезте в сървъра, малко да ви почукам. Искам да кажа, нали, това. Малко да ви убия. Знаете. Вижте. Тук са ми нещата. Странно. Дали нещата ми са тук, където умрях? Не.
вземали са ми меча. Голяма работа. Стрелите, дърветата. И хора. Нека се качвам тук. Че да се бронята. И хора, надявам се да ви е харесало. Аз съм Стилнор БГ. Моля ви дайте по един субскрайб. И чао!